איך אפשר להיות באמונה למעלה מהדעת, בלי שום בסיס как можем да се намираме във вяра на знанието, без някаква основа явна, на която да можем да се опрем, да приемем, тогава, когато работя в най-нисше състояние и да се приеме така, сякаш аз явно виждам някаква опора. Това се нарича на знанието, когато се намирам в радост и наистина съм припълнен с това, че съм в отдаване, че работя. И всичко това е над знанието. Вяра над знанието изпълва човека ли? Да. Това е състояние на радост. А в какво се изразява тази радост? С това, че аз изпълнявам това, което иска Твореца. Какво означава, че в него няма явен фундамент от това най-нише състояние? Изглежда някак се презряно. Това означава от една страна, че човек се намира чрез разума, това, което прави, от една страна, но от друга страна той извършва тази работа в състояние на отдаване. Това е ниша работа ли? В очите на желанието за получаване, да. Но човек вижда и получава удовлетворение в вяра над знанието. Ако има такива келим, то да. А какво му пречи да продължи и да работи над знанието? Ако той има такава възможност да напредва в това, той вече, аз бих казал, как това е вече подарък свише. Какво от своя страна човек добавя и прави така, че да продължава да се издига над знанието? Само получаващите килим, т.е. той трябва да ги подготви за отдаване. Добре, когато ние търсим тези знаци, че ние можем да вървим над знанието, това не трябва ли да го правим? Когато ние търсим тези знаци, нещо за да се зацепим, тогава ли вървим над знанието? Не трябва ли да правим това? Не е ли добре да го правим? Взима честотата в работата. Тоест изобщо нищо да не търсим ли? А как бихме могли, ако сме получаващи килим? Тогава за какво се държи човек? За да може да се издигне в работа над знанието. Това е свише. Получаваме свише. Това е въпросът с тези облаци. Тоест, когато се казва, че подаръкът идва свише? Да, това идва свише като подарък и ние това го получаваме, защото без това ние не можем да напредваме. Но използваме това само за да благодарим, да ценим и да насладим Твореца. А кой получава този подарък? Този, който може да работи с тези облаци. Защо по-рано не е получил подарък? По всичко личи, че той е заслужил това състояние, което може да е скритие. Добре, що за облак е това, който се спуска? Скритие. От страна на Висшия ли? Да. И какво той може да направи от това? Той трябва да се постарае да получи това по правилен начин. И той трябва да благодари за това. И трябва да се издигне над това, т.е. скриването. Не му наврежда по никакъв начин. Тоест трябва да разберем всички тези понятия над знанието, в скриване, всичко това като в облак ли?